Здравейте, казвам се Живко Петров и ще бъда лектор на курса C++ Advanced. Аз съм строителен инженер, като се занимавам с програмиране на C++ от 4-5 години. Също така, в последната една година се занимавам с преподаване на същата тематика. Опита и интересите ми включват алгоритми и структури от данни, оптимизация на код, game development и роботика. В рамките на курса C++ Advanced ще работим с поинтери и смарт поинтери, или казано по друг начин, ще се научим как динамично да заделяме и освобождаваме памет. Ще засегнем една от основните концепции на езика и ще разгледаме в детайли, а именно обектно-ориентираното програмиране. Ще разгледаме неща като единично и множествено наследяване, виртуални функции и полиморфизъм. Няма да пропуснем и фичъри като copy конструктор, move конструктор, както и работа с темплейти. Разбира се, всичко това ще стане на модерните стандарти C++ 11 и C++ 14. Курса C++ Advanced е подходящ за три групи от хора, а именно студенти, които успешно са завършили курса C++ Fundamentals или такива с еквивалентни базови познания по C++. C-програмисти, които искат да научат как се пише обектно-ориентирано в рамките на езика C++, или хора, които имат опит с други програмни езици и искат да си изцапат ръцете, като се гмурнат надълбоко в език, който няма garbage collector. Ако все пак не спадате в някоя от тези три групи, но имате желание да запишете курса, ще разчитам, че имате базови познания с структури от данни като единични и многомерни динамични масиви, стек, опашка и асоциативни масиви. Ако ви хареса това, което чухте до момента, успях да запаля интереса ви и смятате, че курса C++ Advanced е точно за вас, запишете се още днес. Очаквам!